Здравейте, приятели! Днес ще ви покажем как да си направите ефектен разделител за книга във форма на сърце. Материалите, които ви трябват са макетно ножче, някаква цветна хартия или цветен картон, но за предпочитане да е по-тънък, и линейка. Първото нещо, което трябва да направите, е да отбележите средата на картона и да я повторите с макетното ножче лекичко, за да може да прегънете по-лесно ето по този начин. След което трябва да отбележите средата ето така. Може да го сгънете леко, но съвсем леко, за да не се отбелязва добре, ето по този начин. След което правите ето така, за да се получи триъгълник от двете страни. Ето по този начин. Ето така, виждате, след което ето аз ще го натисна, за да може да стане по-добре сгънато, защото картон е твърд. След което трябва да сгънете ето тези ъгълчета тук, ето по този начин. И готово. Ето това е. И след като прочетете до някъде книгата, слагате ето по този начин на страницата. И готово.